Със Сашко и... да излати. Ма не е честно, вие... какво спил тук е? Не ми бъка моя чест. Моя чест го няма. Аре, Тинка, влизи в PvP. Откъде да влизам? Аз нямам нищо, аз нямам нищо. Причесвайте, трябва да имам. Нямам. Някой като се убие, че му вземаш... там честа, там. Да, и това е твоя чест, къде има... Те питаш, що е. Броня, защото... това е тази броня, че за мен. Това е тази броня, това е изхарчено, аз че съм само с бутушкина. Да, аз и затова се бием. Ето, че взема да помоща. Ето, че взема някой нещата. Къде си бе, Сашко? Злати, къде си? Но не пуска ми скапа нещата, аре, злати, влизи да играш. Чакам ми Аре, ще до поченката ще ми се така поченка. аз да си взема. Още ябълки нема. Аре, по-бързо, бе. Паднах, нема ме биете мене, оти. Защото... Чакай, злати. Ще си писала ли, бе? Че наблюдавам като рефер. Чакай, аз така кога? Това метката да ми Не знам. с едни бутушки. Нищо не прави. Чакай да се нямам. И аз ти кам да чакаш. И аз съм рефер. Помагам ти. Айде, дай. Чакай. Помагам ти. На бе. Откъде лук? Да ме бийте мене. Да. Не бе, дори че така. Не бе, аз нямам нещо, бе. Да. Добре, няма, аз какво искаш. Не, ей, че ти щупим главата. Не че съм с ръка. Аре, бе, вече спите 5 часа, че свърши клипа. Аре, бе, Сашко, ти на 2 удара. Майка, Сашко, щупите се едната броня. Верно ли? Да, наградника. О, мой. Сашко ми каза, че няма хубави неща. О, това е хубаво. Да, не ми злати. Това. Айде, Сашко, ти нямаш нищо, бе. Да, ти чакам да. Това е хубаво. Какво правиш? Взех ли? На мене бронята ми помаре, давай, защото трябва да влиза с бъмта. Няма стрелили, бе. Имам. 64, глед. Ти си диспозитивен. Аз имам 64. Не. Нали преди тук аз ти? Да. Кога? Абе, ей, някой казал ли ти да плачеш? О, къщата май трябва да има опа. Аз пък една гъжиш. О, ти. Опа, голяма фрак, така бие. Те ще го бим с лук. Тук са много тъпи твои енчантите. Бе, Саши! Аз така не. Така да. Кой го тъпи? То Александър сега. Лили, Саши, да те видим те. Сега ти го бием. Пазим те. Играй го бием с ръка. Ти си спукам. На едно, на 3 съм. И аз съм на... Аз бием фрак. Точно те пътна. Аз ти има къщичката им, какво има там? Дете ти го дигна къщичката. Не. Там си има често. Не. Сигурно няма. Та войната ли къща? Аре, ма ти на колко сърца си, бе, злати? Ясно си. Ти чупиш ли честно? Чупиш ли? Абе, нещо се чува клипа. Съд, че го бим цял ден, бе. Я нямам нищо, ме па. И аз съм отгърна на терена. Че го бим. Тук. Ти имаш такъв ден, бе. Аз ти помагам, аре. Я не мога да целим, така е. Ма си лък, ще не го бием отдалеч. Бега. Бегай. То знаеш колко... Бегай, ще прето. Не бе, той само някакво... Влизам и аз... Къде си? Абе, кой ми би, бе? Опа, фрак, си. Уиди. Джами ме.
Чакай ти. Ай, ще изчакам. Ти муж. Ти си го. А, чак. Аз съм сега. Измъкна се. Чуй се, не мога ти се скрина, къде ще го бия. Къде? Той бати Дейми, че ме бие, бе. Нема, трябва да го биеме да се вземе неща. Не мога, той е много силен. Ма, аз да Дейман броня, аз с бати тъпата броня съм. Той бега, защото е тъп. Аз нещо колко удара му. Не искате ли да излезем да си направим неща? Къде, бе? И сервера. После. Докато пак, че правим едно певте на бързо. Нема, да, ама айде. Айде да си направим такова време. А, сега ще бим да Учи, че ми набиеш. Вземам си. Да правим. Изискам. Почвам да ям. Кои игра? Чак. Не. Не, да игра. Меча ми. Почнем. Бетка влиза. Сабатка. Ей, чакайте ли, не сме Аз почнали. почвам вече. Аз не съм си изпил пошенките. Чакай, бе, Бетиславе. Аз нямам полушенки. Вие двамата ли ме биете веднъж или нещо? Аз ям. Кой е на трети? Какво правим? Защо двамата веднъж не е честно? Аз снимката Аз самия те биям. Глема, ти знаеш колко много демидж ми взима. А моят меч е на трети лев. Трети. Като човек, то ми дига въздуха. Не пъти като си угъл. Аре, бе, Сашко, ти конкурент. Ти не играеш сама, аз това си име. Гледам, човек. Аз знам кой е бил, защото и двамата се... Аз това е... What the fuck? Аз на вас по толкова демидж ли ми би? Не знам. Аз му да къде стрелям. Нека е писмик. Аз... Абе. Това е много... Що ти ме биш, бе? Айде, обаче пак ти да се майче. Цепи, аз не виждам. На мене ми цепи. Па ти къв си е? Аз съм Сашко. Цепи. Ма, Сашко, аз съм това е. Цепи. Нали може да си вземе нещата? Сега Бетислав ще му вземе всички неща. Ме цепи! Петката го Не ме. И това беше всичко от нас. Не може да тъпя телефон му е бъгъв и ако ви е харесал клипчето, абонирайте се, ако... Пишете в коментарите какво правя в Майнкрафт и чао. Ти си гащи.